Добър вечер на всички. За мен е чест и удоволствие тази вечер да ви приветствам с добре дошли на една изключително полезна тема за здравето. Става дума за колагена. Аз видях магическото въздействие на колагена върху косата на моя близка, която стана и по-бухнала, и по-гъста. Видях въздействието му върху лицето на друга моя приятелка, на която лицето й се опъна и на 50 години изглежда като 30 годишна. И така, за тайните на колагена днес съм поканила Миглена Христова, супервайзор от Варна. Меги, за мен е чест и удоволствие да ти дам думата и вярвам, че ти ще споделиш тънкости, тайни, ти си. Благодаря ти, представи се на другите и напред. Здравейте всички! Приготвила съм малко по-различна информация. Вече сме говорили на тази тема, но всички виждаме колко популярна става напоследък. И въпросът е всъщност дали това е някакъв маркетингов трик или наистина имаме необходимост от този колаген. Много накратко, днес мисля наистина да се съберем много накратко и да обсъдим точно това. Какво всъщност представлява колагена, защо имаме нужда от него, какви видове колаген имаме, какви типове и как всъщност да избираме колагена. След това ще представим и нашия колаген. Като аз ще дам цялата информация, до която съм достигнала, и в края на краищата, нали, всеки ще избере този продукт, който на него му подхожда и който мисли, че е правилно. Тоест, говорим за колагена изобщо като цяло и след това вече накрая ще кажем за нашия продукт. Да. Секунда, минах си през цялата презентация. Общо взето. Да. Така. Какво представлява колагена? Колагена е най-изобилният протеин в нашето тяло. Като цяло можем да приемем, че той съставя 1/3 от всички протеини, които имаме в себе си. Градивен елемент е на кости, кожа, на мускули, сухожилия, връзки, съединителни тъкани. Виждате, тук в проценти съм извадила горе-долу в кои части от човешкото тяло, като процентно съотношение, колко колаген има. Ние сме свикнали да ползваме продукти с колаген, основно за грижа за кожата. И аз още, примерно, съм чувала за този колаген преди 10 години, 15 години, но това беше почти изцяло в продукти, които са свързани с грижа за кожата и с външния вид. Като използвали сме неща, които да се опитваме да си намажем. Както обаче с кютена, така се оказва, че и колагена е по-добре да се приема вътрешно, отколкото да бъде външно. Т.е. ефектът е много по-добър. Като цяло са открити 28 типа колаген до сега, като учените постоянно откриват нови и нови. Най-познати са първи, втори и трети тип, тъй като са открити най-отрано и съответно са най-добре изследвани. Виждате, извадила съм горе-долу нещата, т.е. първи тип, втори тип и трети тип, къде се намират. И защо всъщност ние, грижайки се за кожата, косата, за нашите органи, за ставните връзки, трябва да приемаме тази добавка. Защо стана толкова популярна? Реално тя помага за цялостното здраве на човека. Тук съм ви изкарала една табличка, в която да видите наличието на колаген. Свети, може ли да помоля някой друг да приема хората? Аз ги приемам. Добре, защото се разсейвам и така. Значи, загубата на колаген
В тази табличка можете да видите. Пика е на 20 години. След това, от 25 години, започва да се понижава количеството на колагена в нашето тяло. На 30 години вече започваме да имаме дефицит. На 40 години се оказва, че между 10 и 20% от колагена в нашето тяло вече е изгубен. На 50 години стават 50%. И след 50 години, с всяка една година, ние загубваме 2% от колагена в нашето тяло всяка година. Защо става това? Това е един нормален, естествен процес. Хормоналните нива достигат своя пик на възраст между 20 и 25 години. След това, особено при жените, този процес е много по-изразен, отколкото при мъжете, заради техните полови хормони. Естрогена започва да се понижава и съответно оттам започва да се понижава и колагена. Появяват се бръчки, знаете, кожата става груба, с неравен цвят, възникват проблеми и с опорно-двигателния апарат. Тук съм ви извадила една табличка, в която всъщност да видите как изглежда една млада кожа и как изглежда една зряла кожа. Интересува ни точно този слой, който се нарича дерма, и тук можете да видите колагена. Колагена са тези нишки в тъмно кафяво. В лявата част на графиката, където е младата кожа, виждате тези нишки колко са плътни, колко са силни, и можете да си представите това като един матрак, примерно. Матрак от тези старите, които са с пружините, и как тези нишки, които са колагеновите нишки, еластина е тези зелени нишки, които виждате, зелените кръгчета, и хиалуроновата киселина са тези сини кръгчета, които виждате. Значи, представете си как и хиалуроновата киселина, и еластиновите влакна, и колагена държат стените на кожата или на матрака, така да се каже, опънати, и след това с възрастта виждате, когато тези колагенови влакна започнат да изтъняват, еластина започва да се разрушава, и всъщност тогава горния слой започва да потъва, става неравен, и по този начин се появяват бръчките. Реално това са бръчките, които се появяват по нашата кожа. Да. До какво води недостига на колаген? Значи, недостига на колаген, най-малкото, което може да ни разтревожи при него, това са бръчките, честно казано, и целулита. Можем да понесем да имаме бръчки, но останалите неща, които според мен са много по-важни, засягат вътрешните ни органи, засягат подвижността на нашите стави, засягат плътността на костите, кръвоносната ни система. Така че наистина това се оказва една много важна добавка, която е, бих казала, основна за нашето здраве, за здравето на човека. Какви могат да бъдат причините за загубата на колаген? Първата причина, която казахме, това е неизбежното стареене на тялото, което ние няма как да спрем, можем да забавим обаче, и след малко ще видите как. Други причини, това са небалансирано хранене. Какво се има предвид, когато в нашето меню липсват протеини или те са в недостатъчно количество? Много често, примерно, вегетарианците имат проблем с набавянето на протеини, защото протеините са изцяло животински, т.е. няма как да бъдат набавени от растения, този колагена, за който говорим. Какво друго? Голямата употреба на захар, на полуфабрикати, на пакетирани храни. Защо? Защото те съдържат много въглехидрати, много мазнини и съответно пак нарушават баланса, който трябва да има, и наличието на
протеини. Нарушения хормонален баланс, стреса, недостатъчната физическа активност, вредни навици като пушене и алкохол. Пушенето и алкохола просто разрушават колагена и ако вие, примерно, приемате някаква добавка и пушите или пиете, трябва да знаете, че със сигурност трябва да увеличите количеството колаген, който приемате. Друго, което може да причини понижаването на нивото на този протеин, това е недоспиването или нарушения сън. Също така продължителното излагане на слънчеви лъчи и замърсената околна среда. Някои от тези неща можем да влияем и ако ние искаме да изглеждаме добре и да се чувстваме добре, трябва да видим какво можем да променим в нашето хранене и примерно ако сме подложени на стрес, вече там трябва да работим и с допълнителни добавки, като примерно алое, пчелно млечице, омега масни киселини и така нататък. Тази тема, нали, няма да я засягаме сега. Така, храната. Много хора си мислят, че могат да набавят колагена с храната. Чували сме най-различни такива рецепти от типа на да си направим пача, свински крачета да си сварим, молши, телешки бульон костен да си направим. Да, в тези храни има колаген. Проблемът тук е, че колаген е в много голяма молекула и няма как да бъде усвоен от човешкото тяло. Тоест ни трябва да издадем страшно много такива неща, за да може до някаква степен да приемем колаген чрез тази храна. Другия вариант, това са колагеновите пептиди. Точно поради тази причина, че колаген е много дълъг протеин, колагеновите пептиди реално това е форма на колагена, която накъсва този протеин на по-малки части, за да може да бъде усвоен по-добре от организма. Той се подлага на една специална обработка, която се нарича ензимна хидролизация. Ще разгледаме колагените, които познаваме. Тук съм сложила и растителния колаген с голяма въпросителна. Ще ви обясня защо. Защото стана много модерно. Много хора вече са вегетарианци, дори вегани. Все по-често хората отричат яденето на месо и приемането на всякакви продукти от животински произход, включително и риба. Но, както ви казах, всъщност колагена е изцяло животински продукт. Той няма как да бъде набавен от друго място, освен от животни. И този растителен колаген, всъщност, който може да срещнете на пазара, той е изкуствено създадена комбинация от вещества, които по-скоро евентуално да насърчат синтеза на колаген в тялото. И обикновено съдържа грахов протеин, витамин С, витамин В и разни други минерали, примерно, които да подпомогнат производството на собствен колаген. Но самият той не може да се води като колаген според мен и затова съм сложила и това значи. До сега сме били запознати с телешки колаген и сега особено популярност добива рибния колаген. Телешкия колаген се произвежда най-вече от кожата и сухожилията на животните, които всъщност остават след обработката на месото. Това е един по-евтин вариант, защото реално се прави от отпадъчната част, така да се каже. Самия колаген се състои от 3 дълги аминокиселинни вериги, всяка от които, виждате, съдържа над 1000 индивидуални аминокиселини. Той бива тип 1 и тип 3 и е под формата на желатин и също на пептиди. Желатина се усвоява много трудно и може дори да причини подуване, защото задържа вода.
т.е. тялото ви задържа вода при неговия прием. И за да получим количеството колаген, което ни е нужно, когато приемаме телешки колаген, трябва да приемаме много голямо количество колаген. Виждате, 20 грама някъде е дозата, която е препоръчителна. Защо стана популярен рибния колаген? Той има много по-висока бионаличност и в сравнение с другите видове колаген, което означава, че се възприема от тялото много по-добре, много по-бързо се усвоява за много по-кратко време. Разгражда се и се усвоява изключително лесно, тъй като неговите частици са с малък размер и казват, че 1,5 път по-лесно се усвоява от другите желатински колагени. Виждате, че дозата тук е между 2,5 грама и 5 грама на ден, като резултат може да се види при прием от 2,5 грама. Морският колаген е идеален за подхранване и увлажняване на кожата, тъй като спомага за задържането на влагата в дълбоките слоеве на епидермиса. Видяхте предната графика там. Богат е на тези две аминокиселини, глицин и пролин, като пролинът насърчава естествения синтез на колагена в организма, докато глицинът се съдържа в нишките на ДНК и РНК. Второстепенна функция на пролина е да предпазва клетките от свободни радикали. Глицинът пък от своя страна отговаря за блокирането на ендотоксини, както и за транспортирането на нутриенти, необходими за производството на клетъчна енергия. Сега ще ви покажа някои от клинично доказаните ефекти от колагена. Тези неща, които ще видите, са базирани на изследвания и който има интерес, не съм си... т.е. можех да сложа самите изследвания, но който има интерес, ще му ги пусна след това да ги погледне. Те са на английски език. Аз съм ги взела, преведени от доктор, тези неща, които ще видите сега, но могат да се видят и оригиналните изследвания. Така, това са тези изследвания, т.е. това, което ще видите, са резултати от плацебо-контролирани клинични изследвания, така се наричат, т.е. контролира се да няма плацебо ефект при провеждането на тези изследвания. Т.е. знаете всички, клиента да не си мисли, че просто от неговото внушение да има някакви подобрения. Тези неща се контролират по някакъв начин. За увлажняване на кожата и повишаване на плътността им е проведено такова изследване. И всъщност защо съм ги извадила тези неща? За да мога да ви покажа след колко време може да очаквате резултат от приема на колаген. Виждате, че след 8 седмици прием, част от хората усещат значително плътността на кожата си по-добра и усещат всъщност хидратацията. Реално този ефект и от двете изследвания, трайността му се наблюдава 12 месеца след приключване на изследванията още. Т.е. човека още се намира в това състояние. Т.е. ние можем минимум след 4 седмици да очакваме да видим някакъв ефект. След 8 седмици прием да сме затвърдили, така да се каже, този ефект и неговата трайност продължава още 12 месеца. Може да наблюдаваме това, което сме почувствали, да остане така. Така, приема на колаген и бръчките. В това изследване е оценена ефективността на влиянието на колагена на образуването на бръчки около очите и стимулирането на биосинтеза на проколаген 1, еластин и фибрилин в кожата. Резултата е приемането на колагенови пептиди, намалява бръчките по кожата и оказва положително влияние на синтеза на дермалната матрица. Така, растеж и чупливост на ногтите. При тези изследвания се вижда, че
пациентите са забелязали, че растежа на ногтите се увеличава с 12% и намалява тяхната чупливост. 64% от участниците са достигнали до цялостното подобрение след лечението, а 88% са забелязали подобрението 4 седмици след приключване на приема. Тоест, след като са приключили с тази схема, по която им е било приложено лечение, така да се нарече, 4 седмици след това те забелязват, че започва някакво подобрение. 80% от участниците са се съгласили с това, че използването на колагенови пептиди подобрява външния вид на ногтите и напълно е удовлетворило ефективността на лечението. Следващото изследване е за ефективност при остеоартрити и поддържането на здравето на ставите. Установява се подобряване на минералната плътност на костите при жени след менопауза, намаляване болките в коленни стави при спортисти с функционални проблеми по време на спорт и тренировки. Още няколко изследвания. Тук вече съм цитирала само самите изследвания, без подробности. Както казах, после който иска, може да ги прочете. При наличие на целулит се забелязва намаляване на тази вълнистност на кожата на бедрата. Повишава се еластичността на кожата след 4 седмици прием. Подобрява се минералната плътност на костите при жени след менопауза, както казахме, и се намаляват болките в коленни стави при спортисти с проблеми при тренировки. И това го казахме. Така, Forever морски колаген е създаден въз основа на най-новите научни технологии и позволява по-лесно и по-бързо максимално усвояване на колагена в сравнение с други форми. Както казахме, това е една от идеалните форми на колагена, колагеновите пептиди. Освен колаген, нашия продукт съдържа витамини, минерали и патентована смес от мощни антиоксиданти, като ацерола, екстракт от черен пипер, годжи бери, които се борят с свободните радикали и защитават кожата и тялото от преждевременно стареене. И най-важното всъщност тук е, че тази добавка не само добавя колаген в нашето тяло, но и стимулира нашето тяло да произвежда собствен колаген, в резултат на което всъщност имаме по-добре усвояване на тази добавка и повече ползи от колагена. Освен витамините, както казахме, съдържа и минерали, цинк и биотин. Те играят много важна роля в поддържането на здрави кости. Тук съм ви извадила рибите, от които се добива е направена нашата добавка. Това са риби треска, минтай и пикша, които не се отглеждат във ферми. Те са свободно ловени в водите на Атлантическия океан. Ловят се около Виетнам, Индонезия, Китай, Коста Рика и Колумбия. Рибата се изпраща за преработване в Италия и колагена преминава тестове в водещи биотехнологични лаборатории в трети страни, където се изследва за чистота, ефективност на действие и безопасност. Тества се за тежки метали и други замърсители, както и за вещества, които влизат в списъка на антидопингови изисквания при спортисти. Тоест тази добавка можете да бъдете абсолютно сигурни, че не съдържа тежки метали, както знаем, много голяма част от рибите, които са на пазара, съдържат тежки метали, въпреки че са ловени свободно ловени. Тези, които са във ферми, пък съдържат храната, с която се хранят и лекарствата, които им се дават, също ги правят доста, бих казала, дори според мен опасни за употреба, тъй като много от тежките метали няма как да бъдат изведени от човешкото тяло след това, такива, например, като живак и други подобни, както и примерно съм гледала филм, в който се оказва, че рибата се храни, храната за риба съдържа
пестициди, които са основно, които по принцип се следят много строго и основно се използват при добива на зърнени култури и затова всъщност никой не се е сетил да ги следи в това дали ги има в рибата. Те се следят в зърнените култури, точно този вид пестициди е много отровен и забранен, но се оказва, че се влага в храната за рибите, които се отглеждат във ферми. Така че напоследък не е много безопасно да се храни човек с риба. И виждате как на всяка една добавка, знаете, и омега масните киселини, които произвежда компанията, много строго се контролира наличието, т.е. чистотата им, това да няма, да са безопасни, да нямат тежки метали и други замърсители. Както и тази добавка може да се използва от спортисти съвсем спокойно, влиза в списъците с продуктите, които не са допинг, не се явяват допинг. Какви са допълнителните предимства на този продукт? Освен колаген тип 1, тук може да видим и комбинация от тип 2, 4, 5, 7, 8, 9 и 10. Тоест имаме един колаген, един продукт, който се грижи за цялото ни тяло. Това, че ние ще имаме по-добра кожа и по-добра коса и ногти, това е само част от ползите. Другите ползи от другите типове колаген, както видяхте, те са за вътрешните органи, тях няма как да ги видите, но ще ги усетите като цялостно подобряване на здравето. Безглутенова е добавката, без ГМО, без тежки метали, както казахме, и имаме 15 мл в 30 сашета в една кутия. Не знам кой е виждал този колаген. Секунда така. Кой го е ползвал. Сега ще ви отворя и вътре да видите как са сашетата. Ето такива сашета, които просто откъсвате и си пиете без да изсипвате в чаша, директно в устата. Тук ще ви покажа тестването на продукта. Както ви казах, преди пускането на който и да е продукт, компанията задължително тества продукта, като мен това страшно много ме впечатли. Още в момента, в който се запознах с тази компания, че всъщност всеки един от продуктите се тества лично от собствениците на компанията. В случая тук на представянето на продукта виждате жената на собственика разказваше за това какво е почувствала тя и някои от сътрудниците. Също така много от клиентите са поканени за да изпитат този продукт, да го използват и да дадат обратна връзка. Сега ще ви покажа някои от техните резултати. 100% от хората казват, че усещат кожата си по-хидратирана и еластична. 89% казват, че кожата им, т.е. че външният им вид не е толкова изморен. 78% казват, че кожата им е по-сияйна, като че ли блести. 78% казват, че кожата им е станала по-мека. 78% казват, че изглеждат подмладени и 89% казват, че биха препоръчали този продукт на свои познати и приятели. И остана да ви покажа наградите, които е получил този продукт. Това са награди, които са независими, които са много престижни. Откакто е пуснат на пазара от 2021 година, има 4 престижни награди спечелени. Исках да ви исках да ви споделя също така и едно изследване, което
прочетах, в което ставаше въпрос за това как влияе приема на колаген при бременните жени, опасен ли е за приемане и по какви дози трябва да се приема. Много ме впечатли това, което гледах. Доста е дълго, може би всъщност ще бъде тема за цяла една, т.е. за едно ново споделяне. Като цяло се оказа, че много от проблемите, които изпитват бременните жени при бременността, като примерно косопат, разваляне на зъби. Знаете всички, че това са неща, които съпътстват една бременност. Примерно аз имах много големи проблеми с венците и при здрави зъби реално имах много кървящи венци и страхотни проблеми. Почти 9 месеца се мъкнах по заболекари, ми правиха едни много сложни процедури, много болезнени, защото не може да се сложи опойка в такова състояние. Те оказа се, че тези неща всъщност голяма част от тях се дължат на липсата на колаген, така че е можело примерно с приемането на колаген, който приема за бременни е същия като приема за другите хора, между 2,5 и 5 грама на ден. Просто е можело тези неща да си ги спестя, ако съм знаела за това нещо преди това. Реално тази тема я проучвам откакто излезе морския колаген и да ви кажа честно, аз съм го пробвала, изпробвах го още в момента, в който дойде в България. И от тогава пия през 3 месеца, по 3 месеца си правя курсове с колаген. Нещата, които аз забелязвам, това го беше споделила и Норчето, че косата ми просто не е била никога толкова дълга и толкова хубава и толкова блестяща и жива. Но това са, както казахме, само признаците външните, които можете да видите. Кожата естествено е много мека. Моята козметичка казва, че просто имам невероятна кожа и най-вероятно това ми било по рождение. Та се наложи да обясня, че това е много пиене на алое и сега виждам наистина ефекта от колагена, който приемам. Ако някой друг може да сподели негово лично впечатление или някой да има въпроси. Беги, много благодаря. Беше много интересно и много полезно. Моите наблюдения са върху Елеонора и Златка Горанова. И мога да споделя как аз лично открих колко полезно и хубаво и вкусно става, когато съчетаеш аз трябва да пия Фридъм, а Фридъм има не особено приятен вкус. Обаче, когато в Фридъма сипеш колагена, става един чудесен еликсир. Много ми харесва. И така с удоволствие приемам и двете. Аз не го пия редовно, което е мой недостатък, но ефектът наистина е приятен и полезен, особено бързо се забелязва върху ногтите. Да, исках да кажа също, че това, което ти каза, много е важно приема да е редовен. И много хора ме питат кога да приема, дали сутрин, дали с храна, как точно. Това, което съм чела и слушала, е, че всъщност няма значение кога, просто човек трябва да си избере, когато на него му е удобно, но ако може да е по едно и също време. Примерно аз го пия вечер, преди лягане и така съм си свикнала. Има хора, които го пият сутрин, на гладно или както си решат. Въпросът е да е просто постоянно и да е по едно и също време, ако е възможно. Това, което щях да кажа още е, че вкусът няма нищо общо с риба.
Аз лично не харесвам рибения вкус и откакто бях бременна реално, имам много, много ми е неприятен този вкус или послевкуса на рибата. И бях много притеснена точно за неговия вкус, как ще бъде. Дали ще има миризма на риба, дали след това, когато говорим с хора, няма да лъхаме, така да се каже, на риба. Абсолютно не се усеща рибения вкус и това е едно от предимствата на нашия колаген. Защото останалите колагени, те имат вкус на риба и затова повечето от тях са в капсули, като рибеното масло, за да може да се глътнат и да не остава на човек този вкус, но който има такава непоносимост. Примерно аз, когато пия омега масни киселини, по същия начин ми остава един послевкус на риба, много странен. И свикнала съм си с това, знам, че е полезно, пия ги, но не ми е приятно. Докато този колаген наистина абсолютно не се усеща. По-скоро имаме вкус на киселите плодове, на антиоксидантите и също много интересно е действието на черния пипер, което след като приемем колагена, усещаме едно затопляне на нашето тяло, вътрешно, много интересно. Просто който пие да си забележи. И реално имам чувството, че тялото започва той засилва и метаболизма на тялото. Така го усещам аз. Да, още нещо много важно. Не се усвоява колагена, ако няма витамин С. И другите формули на пазара препоръчват да си купиш и витамин С и да го пиеш заедно. Тук в нашата формула всичко е едновременно. И още нещо супер важно, което го знаем още от 2001 година. Става дума за това, че когато пием алоe, то стимулира нашите собствени клетки да произвеждат колаген. А когато се съчетаят тези две неща, ефектът е много по-голям. И така, много благодаря. Кой би искал да сподели? Аз виждам, че в виртуалната ни стая има Аз съм хора. да споделя. Давай, Норче, ти си. Здравейте! Меги супер ми хареса информацията. И да, това за бременните жени ще бъде много полезно да го споделиш, даже направо, ако ти е удобно, другата неделя. То пък е бъдна вечер. Когато ти е удобно, обаче би било да е последователно, защото наистина е много важно за бременните жени. Аз също, когато бях бременна, ми се разрушиха абсолютно всички зъби, особено колкото напредваше бременността. Случвало ми се сутрин да се събуди и просто да усещам прах от зъбите ми, прашинки такива, като пясък, нали, от зъбите ми. На първите ми зъби направо бяха се станали така на зигзаг и беше много, много, много тежко и аз тогава не съм знаела, нали, за колагена, нито пък познавах Forever, запознах се след това, за да предприема мерки, нали. Аз съм един от тези хора, които, когато излезна този продукт, компанията ми прати от Америка да тестваме продукта върху мене. Направих се снимки и ги пратих обратно и разбрах още от самото начало на продукта, че това ще бъде уникален продукт. Чакахме го доста дълго време. Мога да кажа, че 2 години го чакахме да дойде, да стигне до България, до Гърция. Тъй като нали, винаги, когато Forever произвежда един продукт, той първо трябва да е уникален и трябва да е 100% сигурна компанията, нали, в резултата на този продукт. Така че продукта си го бях купила и от Дубай, после имах и една пратка и от Америка, но постоянно го пия от тази година, от януари. Не съм го спирала, пия го всеки ден. Изключително съм доволна. Наистина, никога съм нямала такава коса. Почти всеки месец се постригвам и си я оформям. Друго нещо, което забелязвам в себе си, че някак си съм по-свежа, по-спокойна.
хората ме питат, даже и тук хора от екипа ми казват: абе, Леонора, какъв крем слагаш напоследък, нали? Кожата ти е много по-хубава от миналата година. По-хубава, някакси по-блестяща. Дъщеря ми беше на едно пътуване в Америка през септември и когато се върна, след около 20 дена някъде не ме беше виждала, когато ме видя, ми вика: мамо, какво си правила на лицето си? И аз викам: нищо. И вика: с какъв фондютен си в момента? Аз нямах фондютен в момента, не бях гримирана изобщо. Както съм и в момента, не бях гримирана. И тя вика: как така да нямаш, вика, фондютен? Как така да нямаш, вика? Я да пипна и така. Даже взе салфетка, пробва така салфетката по лицето, за да види дали имам фондютен или нямам. И викам: а кожата ти блести. Нали, това, че не ме е виждала примерно 20 дена. Така че наистина тази разлика, който дава нашият колаген, наистина е уникална и тя се личи навсякъде. В тялото ни, в движението ни, в настроението ни, защото когато се виждаме така по-свежи, по-красиви, нали, по-изпънати, ние веднага подобряваме и нашето лично самочувствие, настроение, вълнение. Нали, много е хубаво това усещане. И другото нещо, което е характерно и отличително и може би няма друг такъв колаген на пазара на тази цена, в това количество и с това, което ни дава като терапия, е, че можем да го пием постоянно. Благодарение на биотина, благодарение на витамин С, който има вътре, и благодарение на тези антиоксиданти, които всъщност го правят една добавка, която ежедневно да се бори с свободните радикали в нашето тяло и в нашите клетки. А не както много колагени на пазара, нали, и затова и се оттеглиха много колагени от пазара. След 3, 4, 5 години да си чудиш какво да прави с черния дроб, нали, но един куп увреждания се получиха. И не знам дали в България сте го видяли, но в Гърция доста така известни компании се оттеглиха колагена още преди няколко години. А преди 10 години, нали, имаше една вълна преди 8-10 години, където беше нашумял толкова много този колаген по аптеките, че просто беше по всички автобуси, по всички таксита, на всички спирки, по метрото беше навсякъде разлепено, нали, този колаген, който всъщност се оттегли от пазара, специално тази компания. Така че много сме горди, че Forever за още един път ни даде една уникална формула за абсолютно всички. Първо, за здраве, и второ, за да са жизнени, млади, свежи клетките ни, което в дългосрочен план какво прави? Дълголетие. А всички хора искат да живеят повече време. И то да живеят добре. Така че ето ни е една прекрасна възможност да помогнем на хората да се чувстват, да изглеждат по-добре и да живеят по-дълго. Това от мене. Още нещо само искам да добавя. Когато човек избира колаген, сега се сещам за случай, в който една моя позната ми се беше похвалила колко изгодно се е купила един колаген. И просто поисках да го видя, защото ми стана изгодно. Изгодно не беше някак, в смисъл не беше никак ефтин, беше примерно над 100 лева, но тя си мислеше, че е изгодно и поисках да го видя. Значи, много добре, ние това вече го знаем, трябва да четем етикетите на стоките много добре. Това, което е написано с малките буквички, което не се вижда, нали, на самата кутия отгоре. Този въпросен колаген, както беше натурален колаген, 100% натурален колаген, когато се обърне отзаде на гърба, видях, че всъщност натуралният колаген е 20% и останалото е синтетичен колаген. Също както при алоето, знаете, че е достатъчно да има някакъв малък процент, за да може да бъде сложено това нещо на продукта. По същия начин е с това дали е натурален или не. Просто когато избирате, гледайте наистина и преценявайте добре. Аз си правя сметка много добра и за парите.
и съм си преценила, така да се каже, че тези продукти 100% покриват и цената, и качеството. Въобще няма спор. Това, което исках да кажа, нали, за тестването на самите продукти, освен че се тестват от собствениците, тези продукти са разработени от хора, които са специалисти в тяхната област. Между тях има и Нобелови лауреати. Знаете, че този консултативен съвет сега, който имаме, това са хора, които са с нали, много голяма репутация, така че наистина, когато излезе един продукт, какъвто да е той, се оказва един от най-добрите на пазара. Ние обаче си го проверяваме. Нали? Аз обичам да си проучвам и много пъти, всъщност, след това възникват много въпроси. Човек се чуди, ами как работи човешкото тяло. Не съм знала наистина колко важен е този колаген до това, когато започнах да проучвам първия път, който е присъствал на предната презентация, така да се каже. Беше ми много интересно за типовете колаген и за това, примерно, че този, който е тип 1, нали, е по 5 пъти по здрав от стома на връзките му и ред други такива интересни неща, както за мембраните, че се в тялото ни, че също са от колаген. И въобще почваме да проучваме, след като имаме продукта, реално откриваме много неща за човешкото тяло, което не сме знаели, но това ще ни помогне по някакъв начин, нали, да бъдем и по-здрави, да всеки иска да изглежда добре, да се чувства добре, да бъде енергичен и пълноценен. Така че продукта препоръчваме с две ръце. Изпробвали сме го, видяхте и резултатите. И как въобще човек да избира от продуктите. Ами това е, Цвети, да някой... Много благодаря. Някой друг иска ли да сподели? Ако няма други, макар че аз знам, че има хора, които го пият и имат страхотни резултати, впечатляващи, ще ви помоля да си отворим микрофоните и да отдадем признание на Меги, да я аплодираме. Меги, много ти благодаря. Беше супер интересно, по-хубаво и интересно от първото. Ти за втори път правиш тази презентация, тази тема. Браво! Много хубаво, много хубаво. Благодарим.